Иво Балабанов се пребори за третото място на полумаратона в София. Пред него се класираха само двама представители на Кения. След много спорен финал, първото място все пак заслужи Джоел Нванги с 1 час 4 минути 57 секунди, докато сънародникът му Нелсън Черутич бе класиран втори с същия резултат. При жените също представителка на Кения бе най-бърза. Златото извоюва Лена Джеротич с 1 час 15 минути 54 секунди. Втора завърши унгарката Зита Касчер с час 16 минути 48 секунди, докато на трета позиция отново бе кенийка Рут Муте с 1 час 18 минути 15 секунди. Най-предно класиране от българските атлетки за Кристина Иванова, която финишира четвърта за час 24 минути и 17 секунди.